Здравейте отново, уважаеми зрители на B1B Action TV. Включваме се пряко от зала Владислав на комплект Черноморе в морската ни столица, където броени секунди ни делят от началото на второто полувреме от четвъртия двобой, новия шампионат на Националната лига по футзал между съставите на Черноморе Мания в черно и оранжево и състава на Левски и цяло син спортен екип. След 20 минути игра 1-0 за сините след попадението още в петата минута на номер 21. Добри Михайлов, ето го и началният сигнал на двамата рефери. Международна категория Траян Янчев и Калоян Кирилов, делегат Ивалин Веселинов. Аз съм Красимир Николов, а мой гост коментатор продължава да бъде Благовест Марев. Какво да очакваме от второто полувреме между Черноморе Мания и Левски София? Ами, аз очаквам Мания да заиграят малко по-настоятелно в атака, да пресират отбора на Левски и да търсят изравнително попадение, оттам да има и още един гол, който да им донесе победата. Очаквам Левски да са брани пак, както в последните минути от първото полувреме, и да чака своя шанс на контратака, сътвори гол, да затвори матча така още по-назад, да някаква такава грешка да изчака. И сега обаче ето виждаме още в 40-та секунда. Много груба грешка тръгна от Карагеоргиев. И 2-0. Аз мисля, че начало няма какво да униват. Сега ще се отвори още повече матча и ще стане доста по-интересен. Аз мисля, че отбора на Мания все още има шансове и то големи за обрат в матча. Ще стане интересно да видим как ще тръгне. Изненадвам отбора на Левски много приятно, защото, както ти казах, те са реално нов отбор. В смисъл такъв, че доста играчи са нови, издържаха физически. Влади играе така много добре и по-умно бих казал, че изиграха тези минути. Ето виждате как започна и второто, макар че се възползваха от груба грешка, но когато водиш, това е така доста доста намаля напрежението в отбора. Може да си позволиш да се прибереш малко по-отзад, да търсиш вече пасове, които не са рискове. Ето за това, което говорихме през първото полувреме. Сега ще... Да, добро включване на Тодор Малинов. Останалите са играещия помощник треньор. Да съобщим тези, които започват за Левски. Дани Несторов, 24-ти номер. Светозар Табаков, 21-ти Добри Михайлов и Влади Бахаров с номер 22-ти. За домакините от Черноморе Мания остава на вратата с 21 Станислав Иванов. Пред него 12 Карагеоргиев, 4-ти украинеца Димитро Жълчук, 8 Марко Костич и 10 Петър Радев. Така както ти спомена, че очакваме да видим дали ще продължи смената по четворки в Черноморе Мания. Сега обаче една отнета топка на Марко Костич, отново опасност, 3-1 за Левски. И тук прекрасна намеса на Димитро Жилчук. Според мен предотврати трети гол, сигурен. Ами тук, ако бяха подходили Левски малко по-сериозно в 3-1... Подцениха. Да, 3-1 нямаш никакво право да пропускаш. При 3-1 и 2-0 резултат, трети гол ще да реши така доста голяма полза за тях. Сега видяхме и така кровен летящ плонж с глава на Табаков. Рядко има удари с глава в футзала. Така да, рядко има. Топката върви по-долу. Самата топка е по-тежка. За зрителите, които не знаят, е четворка. По-тежка е. По-малка, нали, като размер от футболната. Стои долу. И затова има и по-рядко двоен. Срещат се голове с глава, но са по-рядко. Сега един сблъсък там, при който се контузи Тодор Малинов. Виждаме, по-изнервени са така футболистите на Черноморе Мания. Може би логично с оглед на това, че гол от съблекалната, както се казва, допускаш още с първите секунди на второто полувреме, когато си тръгнал да изравняваш. Не е приятно, но... Не е приятно, да. Тази индивидуална грешка позволи това нещо, но има много време. Много време има и мисля, че... 17 минути, да. Мисля, че така ще понатиснат и... Един гол за манятите, да. Така ще стане доста по-интересно.
Но виждаме какви метаморфози от 7 на 0 с нощи срещу УНСС, днес 0 на 2 за Мания, докато Левски така определено се измъкна в първия си двубой срещу Варна Сити в последните секунди. Но повтаря се сценария, те също победаха с 2 на 0. Последствие стигнаха едва до реми. Сега да видим дали ще удържат тази така нормал, добра предина, би казал, 2 гола, но много време до края. А играят много грамотно сините, със сигурност. Ето тук можеше автогол да се стигне тук. Това е Стойков докосна, но... Той замени Радя в тази четворка. Да. Да, виждаме, че прави вече промени Милош Тодорович. Новият сръбски наставник на Черноморе Мания размества четворките. Сега шут на Марко Костич на вратата. Така интересно ми е, че резервите, които чакат отвънка, според теб, ако доста дълго време не се появиш в игра, не е ли така малко за мускулатурата, за загряването или не загряват докато изчакват? Ами зависи пак, понеже футзал е доста динамичен и първото по време, ако си изиграл така минути, само с едно леко раздвижване, възможно да се загрява. Всеки се познава най-добре себе си. И стила са, при всички положения няма как да не стиниш, когато не играеш. Нарушение сега на Влади Бакаров срещу Желчук. Двамата футболисти са свежи сили, както казвам. Пропуснаха първите двубой и сега са едни от най-активните в своите отбори. Едно от нещата при смяната на четворки е именно това, че ако в даден момент си навлязал, имаш сила за да продължиш още и да сменят и изтиниш, така... Сега нарушение на Светозар Табаков срещу Марко Костич. Доста силно изрева осмицата на Черноморе Мания. Близко бе рефера там. Да, извини се. По принцип всички мачове са коректни от днес, които гледам и от... Няма проблеми за съдиите. Те се справят добре. Двата отбора също няма някакви тежки наборства. Мисля, че това беше по-скоро на непредценено влизане, отколкото на умишлени действия. Доста е далеко за директна стрелба, но може пък да си пробва късмета Марко Костич. Пас към Желчук. Харесва ми е украинеца, да ти кажа, така да сподели, намери информация, 23 годишен. Да, сигурно ще е от полза. Да, една от приятните изненади за българския футбол. Колкото повече такива момчета имат, които са запознати с играта, толкова по-добре. Но Влади играе много силно днес. Така и доста физически... Сам вижда целия отбор на Черноморе. Дани Несторов сега много елегантно премина двама от съперниците. Пас към Влади Бакаров, който не може да разбере удар ли беше ли подаване към прострелното. Скоро подаване, но Станислав също е така един от вратарите, който си заслужава внимание и също е много добър. Има моменти, в които му върви, много трудно може да му отбележиш гол. Внимаваше в тази ситуация и взема правилното решение. Да, вчерашният двубой бе на висота много, днес не би казал, че е виновен за двете попадания. Не, според мен нямаше... Два пъти игрите му помогнаха, но пък и на колегата му също отсреща. Да, наблюдаваме както първото по време. В началото Левски тръгна така силно. След това Мария взимаха инициативата. Сега отново гледаме това. В началото така Левски с този гол. Една грешка сега може да... Влади Бакаров обаче много бърз. Влади е много бърз. Дани Несторов добре смени посоката тук. Подвълми се дали да стреля. 5 минути от началото на това второ по време.
между отборите на Черноморе Мания и Левски при резултат 0-2. Двобой, който наблюдавате в ефира на B1B Action TV. Четвърти матч от новото първенство на Националната лига по футзал. Интересно започва това първенство. Надявам се така и да продължи. Да, смени тактиката на четворки. Милош Тодорович, да. Виждаме, че украинец е на пейките да се почине сега. На негово място с номер 11, Драгомир Младенов. Това е толкова стана така по-дълго време да играе. Ето това, което казваме, че опитват се да задържат топката, да убият темпото на игра. Но пък трябва и вратарят да е така добре подготвен. Да, трябва да е добре подготвен. То всъщност, освен точни пасове, не се изиска някакви други умения, но все пак и да спира за по-внимателно. Сега вратаря не може да играе в половината си. Да, виждаме как изчака, но Влади Бакаров отново перфектен самостоятелен рейд. Да, много активен, да. За зрителите, които сега се включват или не знаят правилата, в тази ситуация вратаря не може да играе в половината си, което е проблем. Браво на Стаско тук отново. Спаси. Да, отново опасен. Юли Спасов бе този, който излезе в добра позиция. Близко бяха тук до гола, ако леко беше повдигнал топката. Мисля, че щеше да видим още един гол. Отново Спасов шутира. И изминаха вече 6 минути. Така се по-близо са Левски до успеха. Има още много време. Аз да, не бих... Не бих така сигурно коментирал като тебе. Защото един гол в матча много ще отвори... Аз ги преизвикам, но може да бъде. Мания с пети човек мисля, че така ще се представят по-добре от колкото първия матча Варна Сити. Така че още... Райничко да се говори. Преди трети гол за Левски вече тогава ще е много трудно за тях, защото да вкараш три безответни гола с пет човек без да объркаш е доста трудно. Не е невъзможно, но доста трудно. Пак виждаме много коректно. Да, и... Дани Несаров посегна, но мисля, че наистина нямаш нарушение там, просто ще сблъсъка. Дори да имало нарушение, няма умисъл, няма... Въпросът е, че отиде да се извини, стисна си ръцете, така че така и трябва да бъде. Това е нещо, което хората могат да харесат. Спорта е много културен. Коректен, да. Да, няма го това уа от като големия футбол. Да, невъздържани и да, грозни сцени по трибуните. Спокойно могат да идват семейства. Ето да, неприятна грешка още. Сега възможност и добре затвори отново тук Станислав Иванов. И отново видяхме сам четвърта рей на нея гол, така че дори според мен не е 50-50, ами... 70-30 по-големи, въпреки че... В полза на вратаря, да. Въпреки че в големите първенства, ако на добрите футболисти са падне такова положение, там става малко превеса за... Е, там зависи от класа. Ние с нощи с Симеон си говорихме за Рикардиньо. Мой любимец, който в Интер Мувистар още мисля, че... Да, там е. Рикардиньо идва в Варна, в спортна зала. От тогава съм фен, да. Запознати са варненската общност на Рикардиньо. Знаят за какво става дума. Доста така запали хората във Варна. Помниш ли коя година беше? Мисля, че доста години. При 10 години може. 2008 или 2006, мисля, че... Повече от 10 години беше. Повече от... А той тогава беше в така, вихара си, би казал. В вихара си, да. Мое лично впечатление... 160 и колко сантиметра да, беше нещо? Да, беше много нисък. Това ми е първият матч на мене в футзала. Ето тук видяхте, че той няма право да играе да, в собствените половина. Тук се понесека, като че ли, да? Да. Затова не е добре вратаря да стои... Там вратаря е хубаво да е в дълбочина, но в това положение, когато водиш 2-0 и убиваш време, нали, да, не можеш да си позволиш. Но при една добра преса там ще имат проблеми. Това, което видях и Варна Сити си ползваше вратаря
там като последен и Мания също, Левски също, но при Левски е малко по-различно, да кажем. Много добре. Много стабилно стоят Левски защита. Да. Не се пропукват, въпреки че имаха така... Спокойно играят, няма... Спокойно играят, да. Въпреки че първото по време така имаха опасности пред тяхната врата, но все пак в футзала трябва да знаем, че опасности винаги има. Няма такъв отбор, който да може всичко да, да затвори и да, да предотврати. Сега далечен шут на Джамбазов, отново възможност за бърза контра, но... Успя да получи Дани Несторов, но... Макар че трудна без овладяване. Тук трябва да се извиня, не помня дебютът я, но аз съм забил впленен от Рикардинио, тъй като то всички бяхме тогава впечатлени от него. Да, да. Дори си спомням, че на полувремето, докато загрявах една от топките, отскочи там до журналистическата ни ложа и успях да върна пас, който стигна до Рикардинио, той пое. Така че може да се каже, че съм подал на Рикардинио, колкото и странно да звучи. Ами, наистина, голямо впечатление ме направи, много техничен, изобщо. Голямо богатство това е за футзала, доста дълги години така и след това е, и все още е най-добрия. Знаете, той и Фалкао в футзала са по-мерени. Тоест като Меси и Роналдо в футбол? Да, нещо. Да, нещо от този род. Да, аз се очурих, Симеон така, запозна с ситуацията в испанското първенство, че Мурсия е един от водещите отбори. Сега обаче опасна атака и отново проспаха като че ли това центриране домакините и трети гол за Левски в тази 28-ма минута, простете. Отново, ако не се лъжа, Добрин Михайлов е голмайстора. Тук ще ме позволите да поправя. Футзала много рядко има центриране и да, това. Много хубав навик, пас, просто. Много хубав пас. Да, центрите е навик от големия футбол. Много хубав пас с пета на Табаков. Наистина много красив гол. Все още не вярвам Мания да се откаже от... Много време има, да. Има много време. За 12 минути. Но наказват грешките футболисти. Наказват, да. Доста сериозни грешки пак допуснаха. Ами явно стремежа си да така по-бързо да стигна до намаляване и изравняване на резултата. И сега отново ще очакваме бързо попадение да върнат домакините от Черноморе Мания. Но че се убеждаваме, че матч с матч наистина не се прилича. Да, да, аз както казах, тази година в футбол ще е по-интересно от първенството. Поразделихме се, знаете, че ние сме сила, когато сме заедно всички. Сега се поразделиха малко отборите и ще стане по-интересно, защото знаете, когато бяхме във Варна Сити, момчетата от Мания и в Черноморе, които сме сега, бяхме заедно. Когато сме заедно, много рядко някой отбор може да ни се опре. Да, убедително станаха. Ами за две години нямахме загуба в първенството. Загубихме един път за купата от Габро, така че дали, това разединение е добре дошло за другите отбори. Разместване на пластовете, ако можем така да кажем. Сега отново опасност и отлична меса тук на Станислав Иванов, който между другото е един от основните фактори така да бъде запазена на малката предена от 3-0. Ми въпреки че воре стрелно, така продължава да си атакуват футболистите на Левски. Да, играят много прилично. Физически издържаха доста. Сега Радев се бори там с трима. Карагеоргиев, възможност отново за удар на Жълчук. Срещна ръката тук, не знам. Срещна ръката наистина, но за мен е неумишлена игра. Прибра, може би да... Тук трябва много, в футзала трябва да има много ясно правило. На мен ми се случи в Шампионска лига, играч от другия отбор от 1 метър. Ти нямаш време за реакция? Нямаш време, нито искаш да играеш, нито нищо. И реално по правилник е червен картон, съдята го спести на мене, но самата ситуация и не е за червен картон, защото ние бяхме с 5 човека. Може би трябва да има някакъв межен вариант. Някакъв критерий, в който сега в тази ситуация... Може би жълт картон?
Или... Ами тази ситуация на играча според мен дори не е фал, защото той нито посяга към топката, нито може да отреагира, нито... Да, пасивна ситуация. Не? Няма как абсолютно нищо, той реално ни не прави да нарушава играта. Затова според мен това не трябва да се дава, защото... Висящо са... като правило. Да. Тоест по преценка на да, цената, както виждам. Да, фалът се броят, нали, реално... Не може всяко нарушение да се дава, нали, говорим за тези неумишлените, които са... Вижда Табаков много активен. В началото на второто полувреме отново имаха добра възможност. Много добър тандем са Табаков и 21 номер Добрин Михайлов. И във вчерашният двобой две трехни комбинации си нека до попадение. Защото сега и с Дани Несторов, това може би е най-силната четворка на... Сега обаче с номер 9 Божидар Димитров, доста масивен така, състезател. Не прилича много на футзалист, както казваш ти. Има го това в световната практика. Дори съм виждал доста по-едър състезател като килограми от него. Не знам Левски как ще го използват, но той за пивот, да стои отпред, да запазва топката. Дори е хубаво да има такива габарити, защото трудно ще го заобиколи някой и ще може да позволи да пази топката, да прилеят задните играчи, за да има удар към вратата. Така че не се очудвайте, това не е нещо, което не се вижда. Сега поредната силна левачка на Кара Георгиев и отново внимаваше Тодор Малинов, стража на Левски. Тук без да гледа Влади Бакъров, отново добре излиза Станислав Иванов с глава игра. Ами тук мисля, че вече наистина няма какво да губят домакините и трябва да просто по-агресивно да подходят последните минути. Възможно сега и наистина на косъм висеше гола тук. Да, ако бяха вкарали гол, щеше да стане доста интересно. Веднага обаче видяхме как бързо контрират. Да. Дания Несторов, добро излизане отново на Станислав Иванов. Тук нарушение мисля, че срещу Юрий Спасов на Желчук. Да, няма какво да спори, нарушението си е 100% фал. И той явно така живял се в играта. Така. Е, нормално. Това са нормални неща, абсолютно. Всеки един, който е там долу, първата му реакция е да реагира. Проблема е, че времето се тече 9 минути до края, 0 на 3. Така, до изправени до стената са футболистите на Черно море Мания. Елегантно сега копна топката Дани Несторов към Влади Бакъров. Опита се ефектно от въздуха, не му се получи удара. Но... Тази мрежа доста ги оплита топките. Но пък е предпазна, да. За... Предпазна мрежа е... Да, сега като каза Арена Русия, наистина там освен, мисля, че волейбол основно, друг спорт не знам да практикуват. Ти си по-запознат с спортовите. И аз не знам, той дори и футбол им така имаха някакви финансови затруднения, доколкото да, да познат. Да, все още имат. Да. Бяха на крачка от бойкот. Но имат уникален и стадион, им е много хубав футболния, и залата е уникална. Да, Русе бе домакин. Миналата година дори на част от срещи предварителните групи на шампионата на планетата, така че доста добри условия, стига да има... Аз дори си спомням, че преди време нямаше ли два отбора от Русе? Или... Да, първата година да, бяха Русе и Базан. Според мен Русе може да си позволи два отбора. Аз съм учуден, че Бургас няма отбор по футзал. Ами при тях е малко по-трудно, защото няма първенство, нали, реално. Най-силни са Пловдив. Пловдив там страшно много мини футбол играят. Доста футболисти имат. Но нямат футзал, няма къде да играеш. Ако искаш да си от Пловдив да играеш в футзал, трябва да играеш в София все едно.
а Бургас трябва да идват до Варна. Имаха една година така един отбор. Отново невероятен Влади Бакаров. Настойчив, успя да на два пъти да измъкне топката. Нарушение сега. Жълчук мисля, че го фаулира в гръб. Доста силно изрева. Доста лош фаул направи. Така... Украинеца изпуска си нервите последните минути две. Според мен и на това, което видях, пак трябва да се ви повторя, но не знам дали не беше и нарочно, което... Умишлено? Не знам, сега може би ще пуснат колегите повторение на ситуацията. Може и в играта нещо да е, на кое е закачил. И да, може и да, и умишлено. В смисъл за около минута две, второ такова нарушение на Дмитро Жилчук. Извини се сега на Влади Бахаров, ако определено трябва да кажем, че футболистът с номер 22 в сините така, с основен принос да водят толкова убедително. Макар, че не е сред голмайсторите, пък доста създава положение и асистира. Да, да. Починаха си, ако не друго. Сега получаваме малко вътрешна информация за Дима, т.е. Димитро Жълчук, че е така малко по-експанзивен тип и когато загуби така състоянието на духа, мълчва да спори с седи и да върши ненужни фалове. Еми, млад играч би трябвало да успее да изчисти, ако се работи с него така индивидуално. Да, ще тъй като има качество, безспорно спортни, но трябва да внимава с дисциплината. Сега обаче да видим... Не, отново не успяха. С времето ще... Той е млад състезател, така че... Можем да го отдадем на младостта. Това... 7 минути и половина до края на този двобой. Левски така уверено си воли с 3 на 0. Спокойно разиграва, няма и как да бъде другояче. По-различно се играе с такъв комфортен аванс. А по-притеснени са техните съперници от Черно море. Мания, сега Стойков се върна. Последния момент се подхлъзна Юли Спасов и тук отново... Късмет, че да. Се подхлъзна, защото... Много лошо се очертаваше за варненския тим. Станислав е на терена да споменем. Марко Костич, Жълчук и... Джамбазов. Толков, да. Еми да, нормално е да разиграват повече. Нормално е, като нямаш за къде да бързаш, като не си припрян, вече може да... Да, като имаш и можещи футболистика Дани Несторов и Добри Михайлов, добро впечатление прави футболиста с номер 21. Да, Влади Бахаров изнася много силен матч, доста играе, отново влиза, за малко излезе, отново влиза. Да, няма го най-колоритния от първия добой от снощи, номер 5-ти, Теодор Найденов, не знам дали ти говори нещо името. Не, не съм запознат. Симеон Христов също не беше го чувал. Имах възможност да разговарям с докато загряваха футболистите на Левски. Така, попитах кой е Теодор Найденов и всички футболисти казаха в купа, а терцата идва в момента. Тоест много добър на карти, но явно, че играта на карти не е това, което е на футзала. Така видяхме го вчера. Пожелахме да се разпише, но не успя. Така че интересни колоритни фигури във всички отбори. Сега обаче Дани Несторов е на ход. Според мен ще има залучено, ще подаде на ляво ситуацията. Така удобен е... Ето тук интересен момент в футбола. Промениха, че нямаш право да стоиш в стената на противника при изпълнение. Тук обаче явно не е забранено все още. Можеш да попречиш по някакъв начин. Да разконцентрираш. Със сигурно ще има... Много добре гардира топката Влади Бахаров, да. С доста по-мощни срещу себе си съперници. Отново той от възможност мисля, че тук прекалиха с... Помните, да, но това е красотата. Вяхте много и красивите неща. Страхотно разиграване между Влади Бахаров и Дани Несторов. Може би по-прагматично бе да отправят удар. Да, трябваше... Но пък сега да, както но, будеш 3 на 0, може да си позволиш така шоуит за публиката, както казваш ти. Да, накрая да не стане 3 на 3. Да, шоуто да излезе шоу, солено. За сега да кажем обаче, че няма
Видимо, в това със няма изгледи за обрат. Да. Левски си стои по-добре. Сега може би ще видим включването на пети полеви състезател. 6 минути мисля, че време за промяна и за обрат. Така че тази игра, която тук направиха на 1-2, да не се окаже... Да, виждам, че чертая схемите, Милош Тодорович. Внимателно гледат. Далеч по-спокойни са. Противниковия лагер. Виждаме сега някои от най-интересните положения през това второ полувреме. Имаше доста красиви положения в матча. Да кажем, интересен матч, бързо темпо. Да кажем на зрителите, ако някой сега пуска телевизора, че 0-3 не е от голям резултат в футзал, сега в момента ще стане още по-интересно. Тоест да ни бързат да минават на друга, да изчакат до края предаването. Да, хубаво да споменем, че с 4 фала са Мания, с 2 фала са Левски. С 5 човек това нещо така ще поотпадне, защото няма и ненадворства много с игра, така че... Да кажем, че е факт промяната вече, решиха да... Не би казал да рискуват, да сменят тактиката по-скоро. При 0-3 Черноморе Мания извади своя вратар, уважаеми зрители на B1B Action TV, и с петима поливи играчи ще се опитат да сложат началото на обрата. Има достатъчно време за това. Въпросът е, че трябва да падне поне един гол бързо, за да върне още повече интригата. Да видим сега как са подготвени Левски пак да действат в такава ситуация. Да, бих казал най-опитните. Пламен Стойков, Марко Костич, Карагеоргиев, и сега празна е вратата и отлично изпълнение. Дани Несторов ги наказа в тази 35-та минута. Ето, капитана си е капитан, опитен. Може ли да кажем, че тук всичко приключи? Като цяло, може би този гол така до голяма степен накланя везните. Не смея да кажа, че всичко още е приключило. Но до голяма степен вече много трудно може да стане някаква промяна. Да, сега трябва да се върне на вратата Станислав Иванов. Да, и видяхте, Левски ни избързаха с удар. Искат да държат топката, за да минава времето и да убият мача в, така да се каже, на жаргон. Ами да, интересни резултати се получават. УНСС след 0-7 с нощи, днес победиха с 3-0. Черноморе Мания след 7-0 с нощи, за сега губят с 0-4, така че доста равностойни са оборите и интересни обрати. Карагеоргиев сега. Не се променя тактиката на Черноморе Мания. От 4 минути и 20 секунди до края. Томо Димитро Жилчук. Добра позиция. Пламен Стойков. Предварително бе легнал тук Тодор Малинов. За него в късмет. Ето сега за малко веднага обстреля празната врата на варненци. Късмет. Но както каза и ти, при такава тактика няма как да не се допускат грешки или допускат, да се върнат по най-бързия начин. Няма как. Още повече, че си притиснат от времето и резултата. Трябва да рискуваш в някой момент. А виждам сега, че на Марко Костич и слънцето, което прониква тук в зала Владислав, така очите му пречат, заслепяват го. Сега грешка и възможност отново за Влади Бакаров, най-вероятно ще отбележи точно така. Пети гол за Левски. Влади Бакаров в тази 37-ма минута. Тук вече може спокойно да кажем, че този матч приключи откъм... Интрига, не откъм резултат, откъм интрига, да. Би казал, че огледално на двобоя с нощи на Черноморе Мания срещу УНСС. Равенство от 25-та минута и след това като 2-3-4-5-0 стигна се и до разгрома. Сега обаче в обратен ефект за Черноморе Мания от 7-0-0-5
Наистина. Големи метаморфози. Този първи кръг. Сериски сигнал. Сега може би избърза Тодор Малинов да изпрати. Топката беше аут. Каначи ще бъде аут, което... Еми тези спорове, така, със сигурност не носят нищо. Виждам, че е спокоен, въпреки загубата на Милош Тодорович. Няма и те в движение, ще отстраняват слабостите, които е видял. Но с тази победа отборът на Левски, така колкото и така рано да звучи, излизат начало в класирането с победа и равенство в това първо завъртане. И със сигурност отново ще бъда фактор, както и ти спомена. Да, балансиран отбор. Да, трябва да кажем, че тук нашия отбор е с мач по-малко. Нали, само един. А интересно, защо не изиграхте два двобоя при положение, че пътувате в Русия? Сега автогол на именно Добрин Михайлов. 1-5 в тази 38-ма минута. Малко шанс тук, но... Явно и това се случва. Все пак по-малко тежка стаза. Заслужаваха да вкарат гол. На нула, наистина грубо звучи. Както и ти спомена, ако не си гледал двобоя, да чуеш 5 на 0, наистина. Да, също както и вчера, който не е гледал двобоя и аз началото като чух, че е 7 на 0 резултата. Трудно за... Изненадана, ама след това... И не отговаря на 100% това, което се е случило. Като видях и днескашната игра на УНСС, така... Еми интересен, динамичен спорт, затова се получават и такива... резултати. И сега за малко още един автогол. И отново Добрин Михайлов бе на път да си го отбележи. За най-милата два автогола да си вкараш, наистина няма никак приятно. Може да влезе в рекордите на Гинес. Ами нещо като финален штурм за Черноморемания. Пренаселено е там в полето. Е, да. Нормално е това. Двата отбора са на едната половина. Тук може би формулата е някои по-така статично положение при разиграването, но... Губиш с 1-5. Сега виждам, че и втора топка на терена никой не е забелязвал в полето на домакините. Махнаха и топката, да. Но ще продължи. Минута и 30 секунди до края на тази среща. Така че можем да поздравим отбора на Левски за очертаващата се убедителна победа. От самопожелателна игра сега на Марко Костич. Вижте какъв опасен шпагат. Добра игра с тяло на Добрин Стефанов. Също мощния Пламен Стойков. Сега оборът на Левски, малко повече от минута до края взима тайм-аут, може би за глътка въздух. Да, глътка въздух, да се поздравят, да убият така още тъча за тях. Треньора да каже дали ще иска да завършат с атака или да държат топката. В тази ситуация е най-добре да държат топката до края и да завършат с удар. Накрая в баскетбола много често има такива указания. Така и изкарахме днеска, че футзала доста сходни с футбола, с хамбала, с хокея на лед, с баскетбола. Да, с големия футбол, така че е съвкъпно от много спортове. Затова е толкова динамичен и интересен. Значи ако направим една аналогия, както ММА, смесените бойни изкуства, от няколко спорта най-доброто, да кажем, че футзала обобщава всичко това. Но приятно прекъсване, би казал, да водиш 5 на 1 минута преди края.
Нормално е да с приповдигнато настроение. Нормално, нормално, да. Това си е напълно нормално. Още повече като гост печелиш, нямаш загуба, стигаш до равенство и срещу силно обори. Те всички взимаха така... Отново възможност сега, елегантно отиграване на Добрин Стефанов и градата. Много добро пешение ми прави наистина. Да. Добрин Михайлов, посетя с номер 21. Мисля, че имаше две попадения в първия добъл, ако не се лъжа, само да погледна. Тези... Точно така, два гола в снощния двубой срещу Варна Сити и сега също няма добро попълнение за Левски. И отново Влади Бахаров, днеска наистина е неуморим. Сега Пламен Стойков успява възможност за Черноморемане за втори гол. Отново, като че ли Димитър Желчук реши да играе индивидуално, можеше да комбинира. Бе затворен там. Все пак това е дебюта му, да кажем, в официален матч за Черноморемания. Сигурност, ако затегне дисциплината, има какво да даде на отбора. Силен шут сега именно на украинеца, извини се. Да, прави много приятно впечатление. Виждам сега, ето с този жест на Карагеоргиев вдигна безпомощно ръце. Няма какво да се направи в случая. Но можем да кажем, че Черноморемания може би проспа голяма част от първото полувреме. В началото и в края бяха по-активни, но така между 5-та и 15-та минута, когато Левски е отнял възможност и Джамбазо бережи втори гол. 2-5, ето вече по-почетна се очертава загубата след гола на Джамбазо в 40-та минута. При всички положения заслужаха 0-5, беше доста голям резултат. И не че 2-5 е някакво успокоение, но пак поне е почетно, нали? Ми, както си говорихме, когато решиха да сменят тактиката, ако тогава бяха при 0-3, върнали един гол, при 1-3 вече ставаше съвсем друго. Еми рискуваха ва-банк напред и... 22 секунди, дали пък няма да стигна до още едно попадение. Както каза и ти, головете на Грем може да са решаващи. Да, с всеки един гол, всяка... Въпреки, че пак казвам, че в този формат на първенството... Не е чак от такова значение, защото реално има шанса, дори ако си трети да минеш четвърти, да ти е по-добре да играеш във Варна. Дори, нали? Да. Ако си първенец, ако ти е... Математика, да, е на изметки. Да. Но със сигурност го има това нещо. Случвало се в моята кариера така, отбор, който е трети да стане четвърти и който е седми да стане осми, за да не играе с... И сметки всеки сам се преценява. Да, всеки сам се преценява. Това е едно от нещата, които... Ето последни секунди, уважаеми зрители, отборът на Левски победи с 5-2 Черноморемания в четвърти от двубой от новото първенство на Национална лига футзал. Аз давам отново думата на Боги Марев, моя гост коментатор за финални думи и ще се опитам да ви направя съпричастни с коментарите на двамата треньори. Така получи се много добър двубой. Мания започнаха по-добре. Левски имаха в средата на първото полувреме по-добри шансове, отбелязаха един гол. През второто полувреме нещата също се разрушиха по също, както първото. Вкараха втори гол Левски, върнаха се така отзад, по-защитаваха. Мания владееха топката, не можаха да вкарат гол. Трети гол за Левски, така подреши горе-долу мача. Стигна се до... игра с 5 човек, 5 гола за Левски и 2 за Мания. Резултата си отговаря на матча, така че това е от днеска за нас. До мен вече бих казал усмихнатия наставник на Левски София. Николай, честита победа, 5-2. Предполагам, че след равенството вчера доста по-доволен сте от днешното продукция. Ами да,
и от играта, и от резултата днес съм доволен, но определено днеска бяхме по-добре, получиха се нещата. Трябва да дадем заслуженото и на противника, който също игра добре, и мисля, че представихме една продукция на едно добро ниво за българските стандарти на футзала. Още повече в самото начало на първенство. Ами да, радващото е, че в самото начало, когато отборите още не са в такъв игрови ритъм, да показват такова ниво е похвално. Какво да очакваме от тук нататък от Левски? Все по-добри игри? Ами времето по принцип работи за нас, защото, както и вчера казах, ние сме почти нов отбор и колкото повече мачове играеме, толкова ще израстваме с тренировките и с мачовете се расте. Така че времето работи за нас. Като цяло добър уикенд, победа и равенство като при гостуване? Ами да, може да се каже, макар че ние сме дошли за всичките точки, изпуснахме вчера двете, но пак е добре. Мисля, доволен съм. Благодаря на Николай Миков, пожелавам весело празнуване на победата и лек път до София. Това беше наставника на Левски. След малко тук до мен ще застане и представител на Черноморемания. Вече и наставника на Черноморемания, Милош Тодорович, предполагам, че не е приятно да се говори след загуба с 2-5. Така, как се чувствате в момента? Не е добре след 7-0 с нощи? Па не е добре. Ми смо мало полетели, мало високо мишление о себе имамо и ово е добар пораз да видимо къде смо. Така, подценихте ли отбора на Левски? Имаше ли... Да, подценили отбор и зато е и овакъв резултат. Сега обаче виждам, че си казвате всичко право очи в очи. Па мора очи, очи мора отворено да бъде, да бисмо подигли футсал in Bulgaria and футсал клуб Черноморемания на висше ниво. Сърбия е по-напред от България. Как е футзал в България? У България се доста лажа в футсал. Всички е слаби ниво него у Сърбия, али се надамо да ćemo подичи тай ниво на вишо лестицу. Предполагам, целта ви е да станат шампиони отново Черноморемания, да спечелят купа. Па, потрудите му се да будемо шампиони, али бит ће тешко. Има добрих отбора. Благодаря, пожелавам успех, благодаря на Милош Тодорович. Това бе наставника на Черноморемания, който намери сили да застане пред нашата камера, въпреки загубата с 2-5. Това бе всичко тук в зала Владислав на комплект Черноморе. Така че очаквайте ни следващия уикенд с поредните срещи от Националната лига по футзал.